Здравейте на всички, казвам се Враг и днеска играя War Thunder. Това е една танково самолето игра. През Втората световна война. По времето на Хитлеровата ера. Както и за това тук германските танкове са много силни. Та нека започваме. Тъй като аз съм играл много с американците, ще пробвам някои други. Да пробвам ли японците? Те са само самолети. Ще пробвам англичаните. Това ли ще толкова зле? Вижте, ще пробвам с този мини бъги танк. Ето, ще се развиваме заедно с вас. И сега търсим битка. Бутка. Джунгъл. Това съм познал. Играл съм преди. Добре, ето почваме. Ще избера този какъв е. Не, бъги танка по-хубав. Той няма нищо, бе. Тука дървета, палми, всичко събаряме. Глей, какво става. Това малко бъги събаря цяла грамадна палма. Вече да превземем защото е най-близо. Те целените им са запътени на това пребия. Как лъганото? 2, 3, 4, тима, ще има си отишли някакви. Паркура маста. Добре, стигнахме. Време да го превземаме. Да гърмим. Enemy forces have captured a zone. Allied forces have captured a zone. Чакай, бе, аз съм тук. Тая виж. Не. Allied forces have captured a zone. Един стрел. Его сега това ще го убия. Само да ми дойде. Чакалим. Къде ще дойде от тук? Как се знам, че ще ми надзаде? Целеха? Пак. Безбезен. Има, М2. Фак. Не. Мръдни, бе, бате. Ето съм топ. Всичко е наред. Може да се успокоим. Забите не зачита танкове около. Няма около там. Не мога да се прецеля. Де са блъскаш, бе? Манго! Продължавам. Добре. Те вече не си мача. Честно. Так, се го. Фойр! Добре. Аре бе. Все.
Той срещу мен екипажа. Туби екипажа. Аре, ооо, библо. Видяхте ли? Става бъги танк. Става. Нещо друго. Като на блоска ще пред малко начин. Пусна. Чакай, чакай. Ой, не бъде спокойно. Не бъде спокойно. Покажи се, покажи се. Няма да ми избягаш. Знаеш какво? Аз тема. Влезам в буква. Гурба. Знаеш, изпълваме те през цветата, минава през тебе, през... Това бъги танк. Не чак танк, по-късно не бъги. Разбираш се къде. Я да поцъкам малко самолет. Къде са? Къде съм? Добре. Това е Спарта! Вих ли го? Убил го! Направих камикадзе да ставаме го убих. Ще е бомбардиране тук. Я по-полека. Я по-полека, искам. Там са двама. Аре. Класна еволюция. Къде си бе? Ооо, гумите сериозно. Двама човека на екипаж. Колко е у нас? 3. Връх. Една зона, която съм превзел. Ау! Бега, fall back to the shadows. Defend the A point. Defendим, връщам се обратно на моята primary позиция. Аз съм like a boss. Понеже съм маняк, ще има през водата. Много бавно е. Не, по-злата. Грей, скали. Имаме две капчерни зони, бе. Каптурнати. Аз с този бъги танк е много вели, бе. Ще няма никой, бе. Двама не мога да бия. Преди не мога. Да, те 300 фило ще ми скочат тук. Самахан. Аре, бе, бъги! Дай газа, отиваме към Канада. Зоната ще умира. Ще направим да умирга. Няма да се изръпнеш. Target on damage. Really, nigga? Attack the A point. Oh.
Има това. Сега в гърба ти. Чакай. Нема стреляне. Убих го! Ара! И то сгубих! Бъгито! The best! Бъги! 6 кила, мако! Това бъги... Танкер направо... Близки? Allied forces have captured a Ти zone. не искаш, бе. Дори, бе. Ще прави да мъркаш. Или той мене ще направи да умергам. О, 2016, вижте, като годината ни. Скоро 2016. 2016. Това път късмета не беше с мен. Не беше с мен късмета. Добре, отиваме на A point. Бързо. Айде, let's do it. Какъв е това танго, е? Какъв е това калпага? Къде точите? Както и да е. Тръшвай напред, Ръш. О, нали го виждам ли го? Свалих палма, аз съм про. Превзимат. Няма да ги оставя да превземат. Ато! Ръш, лайка, ръша! Чакай, да не падне в ръката. Да не развалим някой верига. Enemy forces have captured a zone. Командор Собен, аз ще отходя. Къде си? Чакай. Прецелваме се. Какво? Не, чакай. Не. Може да се разберем. Къде си? Как се изтъкнал? Добре. Чакай да не падне в ръката. Ще стрелна в газа. После ще намре. Умри бе, куче. Чак, те влезах. Зон капчър едно. 7 убити. Много уверен, аз съм направо велига. Не бе, това бъгето. Ако не беше това бъги. Аз да съм се заминал. Какъв това танго? Добре, хора. Това беше от мен. Трябва да се направя тия работи. Това беше от мене. Дано да ви е харесал клипа. Не забравяйте да харесате за бъги танка и ще се видим в другия клип. Чао.